Да, добър вечер, здравейте. Точно така. Днес имахме доста работа, около половин час пленарно заседание и след това 3 часа политическите партии се разпределяхме кабинетите. Търчахме, блъскахме се, подскачахме, викахме. В крайна сметка ние успяхме да завоюваме своя кабинет. Ето го, вижте, той е тук, подреден, чист, всичко. Бръмбев! Бръмбев! За какво правите на поле? Прахоляка! Абе, не се излагайте така. Репортери са дошли тук все пак. Ние представляваме държавата. Дръжте се на ниво. Правителство, това няма никакво значение, кое се формира правителство. Тъй като така иначе всички партии сме си в парламента, задружни и всичко си не е наред. Аз не мога да знам как е при вас. Аз ви казвам как е при нас. Това е. Не един път са ми казали. Усмихвате се и се държите демократично. Това се иска от вас. Не ме занимавайте повече. Приятна вечер.